Аз снимам. Така да видим сега. Тук е най-големия рибар. Ей, дай. Дай му. Дай. Каквото и да има, вече го няма. Ей, голяма. Не, каквото и да има, вече го няма. Так някой бяхме от другата страна, брат. Аре, колко пъти трябва да качим майна, да разберете, брат? Иде, ма как го бъда дай риба. Виж къде се преместиш, ама дори бе. То така най-забавно. И сега ако изкарам нещо накрая така. И докъде докараш, ама? Откачи ли? Ма има нещо, ма. Има. Ей, те се хванаха и двамата. Чакай, ни баре.